Здравейте хора, аз съм Дарко Владков и реших да направя още един клип на Neon Rake Tube. Както виждате, сме с тази същата кола и ще я карам. Пък да видим. Може и да направя още един клип на Неон. Ще видя. Има много време още до Апокалипсиса. Този клип ще е малко по-дългичък. Реших така, защото имаше един дет ви казах, че ще е много малък. Една минутка, но той май ще е 4-3. Искам да ви покажа повече за играта на Neon Rake Tube. Много такива цветове има, много яки. Не знам на вас дали ви харесва. Пишете в коментарите отдолу дали ви харесва. Аз съм за тях. Червено, бяло. Готини са. Стига е. Колко още ми остава на ниво? Още има половин път. Докато ми нататък. Ох, боже! Боснах се, даже без да искам. Не знам, но май по-добрата ми идея ще видя, май имаше Neon Rake 3. Да видим дали има такава, защото май гледах, че имаше и Neon Rake 3. Ако има, ще направя видео и на нея. Реших тук да мина две нива. Две писти да мина. Значи това е първата писта, която минах. Сега втората с нова кола. Тя ми изглежда готина. Ламборджини ли е? Кое това? Този път ще карам бързо, за да свърша клип, за да такова да стане по-екстремно. На първата писта много съм лост, как стана мазало. Не знам, що така, ама много мазало стана, не ми харесва. Не ми харесва на първата писта. На втората май повече ми харесва. Не съм бутам чак толкова много в колите и повече ми харесва. О! Каквето рязък за Войка, бе. 5 минути.
Аре, чувствайте ми пътя, карам с 140, давайте. Дайте малко газ, бе. Дайте малко газ, бе. Съжва трябва. И заради вас се блъсна в някакво дърво. Оф, на тази синята кола за малко. Тако съм беше да се бутна в нея. Добре, де в тази се бутна. Както и в тая. Оф, взе. Червените трябва малко да ги взимат тия червени. Нищо, че са коли. Червените са коли, ма трябва да се взимат. Ай, пропусна. А, не. Колко ми остава? О, минах нивото. Не, нивото е написано. Ето го. Ето го гола. И това беше от този клип. Надявам се да ти харесал. Та ще направя, ако има такава номер 3. До следващия клип.